Здравей, Светлана! Аз съм Гери от Натурално и бих искала да ти благодаря за поръчката ти за Bifidus комплекс. Това е един изключителен продукт, който подкрепя по един съвсем естествен и натурален начин нашето дебело черво. Храносмилателната система е ключова за нашето здраве. Bifidus съдържа изключително полезни и важни бактерии, пробиотици или добри бактерии, които подкрепят микрофлората на нашата храносмилателна система. Защо е толкова важно да я подкрепяме? Защото в днешно време имаме достъп до много вредни вещества, замърсен въздух, замърсена вода, храната не е сигурно колко е чиста и всичко това нарушава баланса на нашите бактерии, на добрите бактерии в нашата храносмилателна система и всичко това води до намаляване на превеса на добрите бактерии в нашата храносмилателна система. А защо те са толкова важни? Защото от добрите бактерии в нашата храносмилателна система зависи доколко ще усвоим полезните вещества в храната. Така че ключа към здравето се крие в добрата храносмилателна система, в нейния баланс и в това да можем да усвояваме хранителните вещества от храната, която приемаме, защото ако имаме проблем с храносмилателната система, то тогава и най-хубавата храна, и добавки, и супер храни, каквото и да приемаме, няма да успяваме да ги обработим и организма да ги усвои. Така че поздравявам те за избора ти, благодаря ти още веднъж и ти пожелавам един прекрасен и усмихнат ден.